Здравейте хора, и днес ще направим нов клип на Майнкрафт. И знам, че от много време не бехме го правили. И сега тук до мен е братовчет ми. Жорко! Не трябва да бие крушата. Я не ме би, че стуна. И сега започваме. От много време не бехме влизали и... Защото бяхме на парти. Не, просто имахме много занимания и така. Не, имахме занимание за партита. И сега С започваме. Лего Френдс. Човеци. Какво? Добре, Ти си в пещерата да път. стига. Кой не съм смешки за хората? Те не го харесват. Кой не харесва бачо Колю? Ей! И кой не харесва клиповете на бачо Колю? Пишете в коментарите дали... Пишете в коментарите на господин Буби. Пишете в коментарите дали искате да правим нещо различно. Опа. Запали факла. Не, сложих торч. Запали факла. Защото гръмна. Пие. Този И господин сега, ако е нощ, ще стане нещо гадно. ще стане народ от злодеи. Не, ще стане ПВП. Не, нощ, обсидиан тук. О, може да направиш портал. Да, ама нямам диамантен кик. Нищо. Може да строшиш с господин Сърт. Сръдли. О, Нищо. сега що ми видиш? Не знам. Ти си ужасия. Супер! Дене! Дене! Добре, бе, ден. Господин Хомби, добре. Какво? Дали се прави на интересчо? Ама не трябва. Кой не трябва? Мали малко бъгва. Да, този лак е гаден. Този лак не е бъг. Да, вярно. И не може да... Кой имаш от чест? Лапис! Да, в първия ми клип го намерих. В първия си клип го напръднях. Ей, какво е това? Кое? Бразичка. Не това. Това е роза. Що няма да съдиш на листата? То не си сложиш кожи на броня. Кожените панталони. Аз имам. О, Айрон Брони. Да. Който се... Ай, това е зомби, да ви кажа. Кое? Този човек, който се е костюмирал е зомби. Не съм. Е зомби. И това е с зомби дреха. Не. Това... Иначе аз така изглеждам. Него с такива очи. Подобно с господин... Ей, добре, да сложи вратата. Нищо не да влезе. И ако нещо влезне, ще го убия. Ако влезне в целия, ако стане може да влезне в целия. И го убия. Ама как той ще стреля като патка? Кръщо. Убий го преди да те убил теб. Това е зомби прасе. Само такива се намират във фана. Не, ние сега сме фана. Не сме. Да, сме. Просто засадихме трева. И цялата ада. А небето отгоре би трябвало да има черно. Ние така направихме. С господин Комба. Извинете за връзката. Скелет, бягай! Скелет, бягай! Преди за теб. Би трябвало той да изгори. Бягай. Сигурно скелет с броня. Да, сигурно. Щом не гори. Гори, бягай. Къде? Аз ще избягам. Задължително монстър. Този лак е гаден. Да. И сега ще пробвам да го издемна. Ето го там. Сегичка. Овца. Която тук ще направи. Не.
преди да става нощ. И да знаете, в събота или неделя Ще измислим нов клип. не, ще качвам на селото ми един клип с лагерницата. С лагерница, господи. И може да има клипове от морето. Ти ме въгли са, браво, Да. който се пече. Младен. Спри крушата, защото ще падне и ще стресне хората от YouTube. Добре. И не беше много особено да правим. Разхождахме се. Сега кога ще почваш да се трепеш? Опа. И това е всичко този клип и довиждане. Ега ти малкия клип. Е,